Ти си го отрежеш там, откъдето трябва. Добре, идеално. 3, 2, 1, чакай. 3, 2, 1, тръгвай. Здравейте, драги зрители! Днеска ще се повозим в една малко по-ниска кола. С голяма врата. Първо се вкарва задника. Защото тук няма никакво място. Аз трябва отвън където снимам. Що говориш? Разваляш запис. Извинете. Сектор не мога да стига кола. Тъс кола направо. Не, тъс кола не е за мен. То няма място за нищо. Мале. А казва, че BMW била качествена кола, била просторна, не знам си какво. Ти лъд ли си? Опа. Поне пали от първия път. Коя е тази чалга, бе? Човек. Ау. И пищи, леле, тя има глас. Тя говори, представяш ли си? Мале, и завива. Аз не знаех, че германците може да правят такива и бахти вълна. Кормилни системи. Но, да не забравяме и най-важното. BMW правят най-качествените коли. Разбирате ли? Сържи обратно. Това е Чакай, че... Това е качество, разбирате ли? Немско качество, ето вижте. Минаваме на трета. Добре, по-надолу ни, по-нагоре и по-надолу ни ще. Тя въобще май не ще да сменя. Я ще сложа на D. Значи BMW по принцип, нали, като кажеш BMW, думи като качество, тежност, де завива там, дет искаш ти, караш там, където аз ти кажа. Значи думи като качество, надежност, стабилност, такива думи в моето съзнание не изплуват. Само, това си е лично мое мнение, но... Опа, опряхме. Трябва да е. Чая само пина бира. Пи, на здраве. Аз моята се я забравих при буса ти. Вземи моята. На здраве, драги зрители. Само чингетто да навират записа, че ще стане лошо за мене. Значи, по принцип, как пак казвам, ускорението не е просто. Сега ще имаме ускорението. Значи BMW по принцип, на това BMW E46 318 CI. Минавам през легнал полицай, заради изтискам зъби някъде да ни опре. По принцип, нали, BMW-то е с 318 CI, там не знам с още какви дикенти. Нали се води по принцип, нали, BMW спортна кола. Преди малко камерата беше отвънка, а сега ще ви покажем как е отвътре по време на ускорение. Даже ще я сложа и на спорт. В смисъл да видите, нали, за какво става на въпрос. В момента сме на първа уж. Ето, ще снимай вътре, ето мене снимай. Виж как залепвам за седалката. Чакай, тук трябваше да залепна. Ето залепнах за седалката. Както видяхте, нали, има страхотно ускорение. Макар че, нали, нютон метър. Опа, чакай, щяхме да ударим нещо. По принцип нютон метрите на BMW-то са малко по-малки отколкото на моята кола. Но по принцип това няма абсолютно никакво значение. Тук беше АСЦ-то изключено. Да, забравих, тук не трябваше да правим прости. Ама междувременно колата ти не завива дори когато давам напред. Не че нещо, но BMW по принцип правят качествени коли. Щом са сложили волан, който се върти, значи тя трябва и да завива на някъде, а не да продължава в права линия. Може да спре записа.